Уважаеми дами и господа, с различен стил, толкова много бях се ядосал на жълтата кофа, която е място за сол, спрямо по време на зимния период, че неудобно, ще взема една турбичка и ще изчистя кофата за доброволно безплатно, като сътрудник, агент Ченге, инспектор по път на безопасност от групата на Group W, но не от филмите и не от как се попълни. Добре да е всички чашки, айде, по този начин, защото всички чаши са хвърлени навсякъде просто. Това, всички сте свидетели, плюс това правите снимки. Айде, моля ви се, по този начин много се извинявам, като по-малък се държа по-плаващо. По-малък на възможности и по-малък спрямо... Да, да е финансово бюджет, да е по-лесно. Да, продължението като по-малък е хубаво да се разделяте по някакъв начин охранителната част от сградите спрямо разликата, като чуете път на безопасност, защото всеки арест, какво мисля, че си лут и така нататък. Това, че някой си представя от някои сгради, че се намирам там от лудницата, спрямо друга сграда, едно срещу друго, бих казал, това е лоша поддръжка на системата в София. Това, което мога да кажа, със знание. Но естествено, за да няма злоупотреба спрямо, че си така изплаквам ръцете с докторите, и аз имам някакви хапове, като ми се появи допълнителен някакъв симптом. Това, което мога да кажа, но главно разчитам на храна. На добра храна, която е протеинова. Това, което мога да кажа, според финансовия портфел. Много е важно това нещо, много е важно за ставите, много е важно за костите, много е важно за гърлото, шинал с гърло, както е много важно да вървя на правилното място, а не на булевард Витоша, на пешеходната част. Допълнително това, което ще коментирам, е следното нещо. Не е много хубаво да изглежда така, че когато се звъни на телефонен номер 0700, спрямо други телефони номера, да спекулирате спрямо блокирането и да спазвате сроковете, защото и преди така се е случило с всеки се отнася това нещо. Аз съм много строг като шеф. Това, което мога да коментирам, благодаря за вниманието. Те, моите служители, ме мразят изключително много, но са търпим взаимно, защото няма къде да ходят. Това са ми софтуерните приложения, програмите. Да е по-лесно. За да може по-впечатляващо не езика на бедността на изразяване, ще го кажа в IT сектора на, как се казва, на свърх изкуствен интелект, софтуерни програми. Хаде по този начин от тази. Това са поне 10-15% на територията на България, които по никакъв начин не са влезли в медиите, изобщо не са били канени по области и така нататък, спрямо какво е технологичното представене, да е по-лесно. Технологичното представяне, много се извинявам, това е зимна наближаваща пролетна крема. По този начин аз се обяснявам, но не съм доктор. Това, което мога да кажа, аз съм от икономическата част. Това е свързано с продължение. Така е в мобилната ми група, е така. С сътрудниците, агентите ми и моите ченгета, моите инспектори от път на безопасност, но с софтуерни програми и изкуствен интелект. Това е. Всичко добро, малко по-нататък, това е според финансовия бюджет. Естествено, да, нормално е да по някакъв начин да критикувам и аз като човек някои хора, които са се представили доста неправилно. И не е много хубаво да влизате в една омразна, омразна ситуация, в която да се изразявате по начин, по който излиза така, че много хора не може да търпят такива като мен. Ами аз съм бърз, бодър направя. Това, което мога да кажа, но естествено прощавате, че лепката ми на дясната ми ръка, защото с лявата държа камерата. Това, което исках да коментирам, е следното. Никъде не се коментираше такса сграда от гледна точка на разположението и
тясно свързаното, ясни, точни приказки спрямо общините, областите, поддръжката и как, по какъв начин през последните 8 години, не от касетката си, въобразявате, че някой ви хвърля някакви касетки, въображаеми от медиите и така нататък, от някъде, защото страдате от богато въображение. Това, което мога да кажа, и нека да не тълкуваме едно и също там, бла-бла-бла-бла-бла, лечение, такива истории, защото се въртят интриги в здравеопазването на държавно, общинско и частно ниво. Защо го казвам? Еми, нека по някакъв начин дори, да, мои служители ме накараха да звънна и да си дам мнението, че трябва да има опция за психолог и психотерапевт на държавно, общинско, частно ниво, защото повечето е прехвърлено в частния сектор. Това, което мога да ви кажа, еми, така се случва. Защо ли? Би то е хубаво така, да си приказваме някакви приказки на момент състояние, като си сам, сама, да се успокоиш, да не ангажираш човек. Някакъв човек, който би го изнервал. С монотонно едно и също. Това е просто разговор, безобидно. Това, което мога да ви кажа, всичко добро. Полза на здравеопазване, естествено.